Добър вечер, Миляна. Добър вечер, Габи, на теб и на нашите зрители. Замири се на зима в центъра на София и това е причината да поканим тук Иван Каневчев, който е ръководител на новосъздаденото направление на професионалните български ски инструктори. Добър вечер, господин Каневчев. Добър вечер. Има ли монопол? Има ли желание за монопол от ваша страна? Такива са обвиненията. Монопол в момента има и то от Сдружение на българските ски училища. Аз не мисля, че в момента друга организация си е позволявала да прави това нещо. Ние като представители на Българска федерация ски сме задължени до някъде по закон на физическото възпитание и спорта да правим такива кадри. Също така, другия повод беше, че наистина качеството по курортите на ски инструкторите е адски занижено и всичко това е в градинката на Сдружението на българските ски училища, които, пак казвам, нещата вече стигаха своя минимум, стигнаха дъното от гледна точка на професионализма на ски учителите по курортите. От това страдат както самите курорти, така и клиентите и всичките поредиците надолу. Има ли начин Федерацията по ски да принуди по някакъв начин зимните ни курорти да използват само тези кадри, които тя подготвя? Не виждам такъв проблем. В крайна сметка това си решение на самите курорти. Ние не изключваме и не казваме не на всички други, които подготвят такива кадри. Просто ние също сме в правото си да го правим това нещо и аз си мисля, че ние сме така най-добрите професионалисти в Федерацията по ски събрание наистина ски хората, които могат и би трябвало да правят това нещо и мисля, че ще го направим най-добре. А какви ски учители ще наемат курортите Банско и Витоша? Такива, каквито са си наемали винаги. Това не бива да плаши или по какъвто начин да задължава някой. Пак казвам, ние търсиме тук да изчистиме качеството на тези ски учители, да повдигнем тяхната квалификация и това ще го направим по един, така бих казал, начин, който не е правен до момента, с много иновации, с много нови моменти, които Сдружението на българските ски училища не успя да направи в последните 10 години. На финала на нашия разговор ще има ли тази зима война по българските ски писти? Война в какъв смисъл? Между ски учителите. Не би трябвало да има. Напротив, това е една гилдия, която се разбира прекрасно помежду си. И пак казвам, ние сме призвани просто да повишим качеството и да направим така, че наистина хората да получават една добра услуга. Благодаря ви за този разговор. Габи, това беше другата гледна точка тук от горещата точка в центъра на София.